В името на Отца и Сина и Светия Дух. Възлюбени в Господа, братя и сестри, днес чухме едно свето Евангелие, отказ от Евангелието според евангелист Марк, което смущава много хора, особено тези, които не са като нас просветени във вярата, поне що годе. Христос, след като, забележете, тук не е казано в отказа, след като открива на учениците си, че ще бъде хванат от юдеите, ще бъде съден, ще бъде измъчван, ще бъде разпнат на кръст, най-тежкото и мъчително наказание, и с това смущава много силно учениците и своите слушатели. И след това, давайки си сметка, че може би мнозина ще бъдат разколебани в това да го следват, той казва, след като открива за кръстната си смърт, казва: който иска да върви след мене, да вземе кръста си и ме последва. Защото който иска да спаси душата си, под душа се разбира и живот. Който иска да спаси живота си, душата си, под живот се разбира, ще поясня след малко, лекия, фриволния, бухемския, безгрижния живот. Който иска да спаси живота си заради Евангелието, ще го погуби. А който погуби живота си, в смисъл, заради Евангелието, който се лиши от безгрижния, от безнравствения, от празния, от несъдържателния живот и започне да живее смислено, той ще го спаси. Иска да каже Христос да се отречем от себе си, да се отречем от своите недостатъци, да се отречем от своите греховни привички и греховни навици, да се отречем от егоизма си, да се отречем от мързела си, да се отречем от зависта си, да се отречем от злобата си. Това значи да се отречем от себе си, а не както го разбират някои агностици, безбожници, ама как така да се отрека от себе си, как да се отрека от знанията си, от живота си, да се отрека от дарбите си, да се отрека от професията. Съвсем не става дума за това. Малко ще се отклоня. Когато ние си говорим и кажем: той човек живот си живее. Какво разбираме? Че той води един съдържателен живот, изпълнен с труд, с полезни усилия. Така не. Ние разбираме, че той си живее леко, охолно и безгрижно, хапва си, пива си и си носите дрехи, както е популярният израз и така нататък. Когато кажем за някого: той си поживя си, пак разбираме същото. Че той е водил твърде лесен и често пъти безсъдържателен и често пъти безнравствен живот подобен на този, който е водил блудният син, когато е отишъл в далечната страна. Коя далечна страна? Далечната страна на греха, и там е пропилял бащиното си имане. Нашият Господ Исус Христос, като ни говори да се отречем, има предвид да се отречем точно от това. Да се отречем, както казах, от нашите грехове, от нашите греховни привички, да се отречем от нашите пороци, ако имаме, защото с егоизъм не можем да следваме Христа.
с високомерие не можем да вървим след Него. И Христос, след като е разкрил на своите слушатели и учениците си какво го очаква, казва: който иска, той не задължава, даже не подканя, даже не агитира другите. Който иска при тези условия да върви след мен, да се откаже от своите недостатъци, да се откаже от своите грехове, навици, така казахме вече, и тогава да тръгне след мен. Тази проповед, която съм подготвил за днес, съм я отрекал самоотричане и самоутвърждение. Така, в тълкованията на този текст, нещо, което направих и сега, поясних от какво трябва да се отречем, от своите слабости. В тълкованието, в колкото съм прочел, може би над 20 проповеди на тази тема, се говори само за това. Се говори за самоотричането. Да се отречем от слабостите си и така. А в Евангелието и въобще в Свещеното Писание има една друга линия. Има един друг призив за самоутвърждаване. Да се самоутвърдим. Да си дадем сметка, че Христос, като говори за човешките слабости, и там в същото Свето Евангелие, същия отказ от евангелист Марк, той говори за човешките слабости. Ето той казва Христос така: защото, казва ни Христос, не отвън, а отвътре, от сърцето човешко излизат зли помисли, прелюбодеяния, блудства, убийства, кражби, користолюбие, обиди, лукавства, коварство, разпътство, забележете, лукаво око, богохулство, гордост, безумства. Всичко това, казва Христос, отвътре излиза и осквернява човека. Христос, като казва да се отречем от всички тези неща, той в същото време и утвърждава човешката личност. За това обикновено не се говори. Както казва един богослов, западен Темпъл, моята стойност зависи от това колко съм ценен за Бога. А аз съм много ценен, защото Христос умря за мен. Христос умря за мен. Христос на едно място, знаете, така казва, и тук в същия отказ казва, каква полза за човека, ако придобие цял свят, а погуби душата си? Какъв откуп ще даде за душата си? Христос, като ни казва да се отричаме от своите слабости, утвърждава, категорично утвърждава несравнимо високата ценност на човешката личност, на човешката душа. И ние в същото време какво трябва да правим? Да се самоотричаме, да отричаме своите слабости и в същото време да се самоутвърждаваме, като имаме предвид, че точно на кръста, точно кръста е мястото, където си личи колко високо Бог, колко високо Христос цени човешката личност. И ще завърша сега тук. Тъкмо кръстът, пред който днес благоговейно стоим и се покланяме, не учи на тези две отношения към човека. Човек какво е? Той е даден от Бога. Кръстът е даден от Бога мярка за стойността на истинската ни природа. Тъй като не друг, а сам Христос ни възлюби и се пожертва за нас. И пак Христос е даден ни от Бога пример как да отхвърлим лъжливата ни природа на грехове и недостатъци и да я прековем, тази лъжлива, дошла при нас от грехопадението природа, да прековем на кръста. Нека днес, възлюбени брата и сестри, покланяйки се на Светия кръст,
с пределна яснота да видим и да разберем колко сме ценни и едновременно с това и колко недостойни. Да осъзнаем дълбочината, да осъзнаем величието на Христовата любов в смъртта Му и в размерите на нашия грях, когато нашият грях станал причина за Неговата смърт. И като си дадем ясна сметка за неоценимо високата си стойност, а понякога за жалост и за собствената си низост, да се покаем, да се смирим и да се поправим. Амин.